Горещия стол. И тъй като по медиите се печатат много неща за живота и творчеството на нашите гости, ние затова сме ги поканали в Мега Денс Център, за да разкажат за себе си. Тук сме с Виви, Стилян и Яна Мария. Здравейте! Здрасти! Здравей! Така. Много ми е приятно, че сте тук и сте мои гости този ден. Ще започна с въпроси към Яна Мария. Разкажи ни за себе си. Секси папараци ли беше твоето първо представяне в общността като цяло? Ами не, аз доста отдавна се занимавам с мода. Още от 14 годишна. Може да се каже по-сериозно. Иначе и като малка съм участвала доста по разни ревюта и така нататък, но от 4 години е по-така сериозно. Това ли е, което искаш да правиш? Ами да, това ми се отдава, това ще правя. Имаш амбиции да бъдеш певица? Ами да, ще видим как ще се получи. Някакви планове относно това нещо, развитие, реализация, подпис, договор с някоя компания? Ами да, в момента водя преговори с няколко музикални компании, но ще видим, от сега нищо не мога да кажа. Смяташ ли се за успяла и харесвана жена? Ами не знам, това само хората могат да го кажат. Не, за успяла още не се чувствам, защото все пак още е началото на моята кариера. Твърде рано е да се говори. Стилян те опреква, че сте имали връзка и си го зарязала заради футболист. А в едно интервю ти казваш, че не си падаш по футболисти, че футболистите не са мъжете, мъжът, който ти искаш. Типа мъже, който ти харесваш. Ами... Сгрешила, Стилян. По принцип, да, не харесвам футболисти. Това беше случайно. Така се случи. Не, въпросът е футболист, аз не го познавам, може би нещо. Ето, за това сме ви поканили тук всичките, за да разкажете за отношението си помежду си. Нали, застигнахме в предишното предаване, че те са само приятели като брачи и сестричи, нали? Виви и Стилян, сега и заснете отношението си помежду си. Ами, ние в момента сме в приятелски отношения. Да, в момента. А имахте ли връзка и съответно, ако имахте, колко продължи тя? Имаше нещо, но... Имаше, даже и аз се включих. За една вечер. Сексуално или просто сексуално, разбира се, как иначе? Тройка правихме. Другият ми въпрос е, какво смятате за секса? В смисъл, секс за една вечер или секс за пари? Смисъл за удоволствие или за пари? По принцип, за мен това е секс, изобщо не е важно нещо. Само парите. Що можеш, бе? В едно взаимоотношение секс изобщо не е на първо място. И за една вечер, и на първата вечер. За мен е по-важно как стоят взаимоотношенията между хората. Вчера друго казваш. Какво харесваш ти в един мъж? Извинявай, че те прекъсвам. Какво харесваш, мъжа? Парите или характера му? Кое според теб е по-хубаво? Кое го ами, извете, ако се съчетаят, ще не е. Е, да, но знаеш, че не винаги се случва това нещо. Какво би избрал, ако трябва да избираш, нали, между пари и характер? Мъжа, който те обича, боготворите и мъжа, който те купува. В смисъл, задоволява всичките ти прищевки. Еми, характера, разбира се. Сигурна ли си? Ами да. Защото парите... Понякога, ако човека няма отношение към теб, просто... Ако те бие и се държи лошо. Не, той се държи добре с теб, но има пари, но с него ти си вещ. И един мъж, който те боготвори, но е беден, не може да ти позволи да те води на спа, да те води на масажи, да по-скъпи хотели, на прекрасни почивки. Но пък те боготвори и прави всичко за теб. Кой би избрала? За какво е такова? Ами този, който ме боготвори, според мен. Ти, Стилян, какво би избрала? Аз мисля, че секс в навръзка е много важен, защото... Много ако не си да паднат в леглото, как ще да паднат в живота?
Защо трябва е... първото нещо, което за колкото да... се разбира с някой и ако ти е хубав леглото с него, за... Аз не говоря за секс, случая, говоря за пари и не, за характер. За много пари. А, ти, Виви, какво би избрала? Всичко по много. Но ако трябваше да избираш, нали? Важното е да знае, абе, важното е да знае как да съблича пък другото. Се може да знае. Не, секс е много важен, защото... Абе, стига с този секс, бастиня, не. И затова ли си носите тук, покажете на зрителите? Вижте какво носиме. Опа, това е на Виви играчка. Това е на Стилян. На Виви играчката. Да, бе, да. Донеси си от вкъщи. Аз използвам такива. Много е малък. А, един въпрос от нашите зрители специално към Стилян е всъщност той към всички де. Yes. А, носи се слухове, че често те виждат с различни мъже в столични дискотеки. В, смисъл да се заключиш в туалетната с тях, употребяваш наркотици или правиш някакви други неща. Орги в туалетната. Аз само с нея се заключил тук в него ден си на туалет. И то случайно. Ерик не спаси. Да, добре, че беше Ерик. Разкажи ни за отношението си с Ерик. Двойка ли сте или... Е, си иска двойка сме и днеска искам да кажа колко съм уядосна, защото цял вечер ми изневерявал, дори не се прибрал вкъщи и не дойде и тук. Заедно ли живеете? Да. Живеем заедно, да. Как може такова нещо? Направо... Телефоните си изключи, направо съм бясна да ви кажа. От колко за това време го няма. Живеете заедно? 3 месеца вече. Изгрупват такъв номер по година, това няма дума. Имате ли някакви планове за съвместно съжителство, за брак, за някакво развитие по-натам? Или просто до сега сте... Еми, ако иска съжение, съжение, аз не искам още. Не си готова за брак? Не съм готова, аз съм малка. Какво виждаш от него? Какво ти харесва, Ерик? Виждам един страхотен човек, който ме уважава, държи се много добре с мен. И аз се чувствам... Малко по-интимен въпрос. Секса с него как е? Ами, но ми сме го задавали вече. Добре ми е секса с него. Справя доволна се. Си. Това, че нали, в медиите коментира, че харесва мъже... Ми може и мъже да харесва помощ. Може да правим повече орги. Ти го приемаш това нещо, нямаш нищо против това. Аз съм сексуална личност, така че... Не е проблем, не съм като Ана Мария толкова скромна. Ами не, за мен наистина не е важно. Що се прави? Вчера друго говориш. Не съм ти говорила, защото не съм те виждала вчера, за да ти говоря. Много лъжат днес, като Ани. Това за мен е просто... За наркотиците не разбраха. Някои от вас употребявали наркотици, какво ви е мнението? Това само ни забъркат някои тъпи скандали. Да, иначе аз съм много ядосана, защото в въпросния сайт BeLife първо снимката са изпратили до Хлад Арена. Оттам беше нормално, в смисъл линиите, които се виждах. Обаче в BeLife вече се личеше на фотошоп как е направено, че имам бяло по носа. Даже и бяха написали някакво интервю, което те ми звъняха по телефона, задаваха ми въпроси, но последните 3-4 въпроса не ми ги бяха задали. Отговорите те си ги измислиха и това... Имам предвид, употребяваш ли наркотици? Не, не употребявам, но казвам, че съм разочарована от сайта, който си позволява такива неща. Ти, Стилян, какво ще кажеш по въпроса? Аз съм... против тия. Въргаваш слуховете, че се заключваш с различни мъже в туалетната заведение. Е, само с еднакви ли? Само с нея се заключвам как. Да, бе. Не, това са тъпи пустим, как му казвам. Значи не употребяваш, не? Нито... Ей да употребява, какво голяма употребявам... работа. Това си е негов личен избор, не вреди на никой по този начин. Аз поне така мисля. Така е, съгласна съм с това. Просто питам. Диана Мария, какво мислиш по този въпрос? За наркотици ли? Да. Това е кофтино. Просто... това е... Ужасно, правам. Ми ужасно нещо, да. Това провала хората. Не съм фенка изобщо. А, употребявал ли си някога? Не. Другия ми въпрос към всеки един от вас е да ми разкажете за своята първа сексуална изява, така да го нареча. Медиите. Не, медиите, в личното пространство. То вече не остана лично пространство. Ана Мария, да започне с теб. Да ми разкажи за първата си... Ами не беше доста отдавна. В смисъл, преди една две години беше. Какво да ви кажа сега? Такива неща хората после пак да ме коментират. Смисъл романтично беше. Дей без това, дей без това, само ли дам... Само им дай тема на разлика. Е, нали това е сега? Повечето предавам ти казваш, че предпочитам да си коментира на личност, така че... Да, мен не ми пречат, нека ме коментират. То това е целта. Какво се служава? Как е за какво се служава? Аз ако не исках да ме коментират, нямаше да седа тук. Ще ги почерпим, ето. От нас за вас. Романтично ли беше? Какво беше мъжа? Много по-голям ли беше от теб? Ами не, беше... По любов ли беше? По любов беше, да. И бяха... Задължение. Разликата ни беше 3 години.
ти, Стилян, да разкажеш? Ами, това беше недавно. Отдавна? Отдавна. Само с бяхме малки лица. Романтично ли беше с мъж, с жена? Много се коментира за твоите отношения с мъже. Смисъл, ти си бисексуален, гей или хетеросексуален? Аз си нормално момче, който се бая само по жени. Не си падаш по мъже. Не, това, че ти си носи славата на бисексуален мъж, не е вярно. Не е естествено. Имам въпрос към дамите. Казвате, че двете ще се чувствате приятно в компанията на свои приятелки. Някога били ли сте с жена? В смисъл? Не. Сексуално? Определено. Да, аз съм лесбийка, между другото. Имам компромат, имам една такава снимка, която не е запоказва, но обещавам да се кача в Фейсбук, за да ви покажа. Не може. Не е за пиар. Към Анна Мария отново имам въпрос. С Андрея сте в някакви оттегнати отношения, защо се получи така? Не, не сме. Какво ще коментираш по този въпрос? Не сме в лоши отношения с нея, в никакъв случай. Говориш се, че трябва да запишете някакъв клип заедно, не се получи, да ни разкажеш повече. Ами да, защото тя издаде собствен албум и нямаше кога да вместиме нашия дует. И така оставихме нещата за по-нататък. Но не сме в лоши отношения в никакъв случай. Имате ли към въпроса ми към всички вас някаква черта от характера, която не харесвате в себе си? Ако трябва да промените нещо в характера си, какво бихте променили? Да спрем с излизането. Да. В смисъл да водите малко по-легнал живот и какво искате да кажете? Вече съм поспряла. Не, ние се забавляваме, живееме си. Млади сме, млади сме. Млади сме, да, живеени се, така. Не, сега аз действително също съм се поспряла, както съм с Ерик. Само по участие си ходим от време на време на дискотечки, иначе преди с Циляна... То не, че има нещо лошо да ходиш по дискотеки. А влияе ли ви този нощен живот на професионалния ви живот като цяло? Ами аз по принцип, като имам професионални изяви, никъде не излизам. Аз по принцип, като имам някакви... Винаги съм някъде бил... Все пак, нали, налага се да... Излизам, да, когато знам, че на другия ден ще се наспа и няма никаква работа. Нас още ни държи алкохол вчера. Аз винаги съм някъде пил преди нещо. Много ясно. Винаги. С какво трябва да ви запомнят хората? Това е също въпрос към всички. Анна Мария, ти с какво искаш да бъдеш запомнена в общественото пространство? С всичките скандали около мен. Аз ти искам да помня също, защото... И с моят стил на обличане, понеже много мрънкат хората. Златния мрънкат. Златния. И Стилян, какво смяташ по въпроса? Искам да... Не може да смята. Не ми така, не мога да сметам. Не, ми не знам какво да кажа сега. Забавляваме се. Не знам, те хората... Хората се забавляват. Те се забавляват чрез нас, да, по този начин. На наш гръб. Хората не ме познават, пък говорят какво ли не. Да, ама нека си говорят. Именно за това сте тук, не за да ви опознаят. Разбира се, ма нека да си говорят, то не може да ги спреш хората. Хората, без да познава даден човек, почват да говорят какъв е. Нека говорят, какво да правят. Опасно, покрай нас интерес да снимат някъде и ги уреждаме. Да, постоянно. Може да ме уредиш в някой клип. Значи помагате на ваши приятели от Фейсбук да участват? Не помагаме на никой, просто казваме, че първо говорят едно, плюват ние, какви сме били, що сме били. После във Фейсбука ни пишат, може ли да ни уредиш някой клип, някакви етки. Не го ли смятате за нормално това? Еми смятам го за нормално, защото хората всичките са такива. То е нормално, обаче как може да кажа, първо ми обидят, после да пишат. Ако щат, каквато искат да ми изкарат. Близките ми ме познават. Да, свикнали. Аз за това и не обръщам внимание. На мен беше гадно от първо официално с цялата гадно. Бе гадно ти, какво ти пука от мнението на... Вече... От мнението на лъгичета. Как искаш да те представят, да те възприемат хората като статист или като модел? С какво започна своята кариера? И какъв си всъщност ти? Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти, бе? Аз не съм модел, не съм никакъв. Не съм никакъв. Кори се така им представя никакъв мнението, но... Какво си постигнал в живота си? Освен няколко клипчета, нали, които те виждам по... Домаши. Няколко, не са няколко, то са за вече. Разкажи ни за себе си. 7-8 клипа, също сме вече. Като ти си участваш там или да, като модел си? Как се възприемаш? Като роли имал съм повече в роли. Повече клипа съм имал роля. Кой е най-голямият ти успех? Какво харесваш от кариерата си? Кой е баща? С нея, като с нея. Това ми е най-хубав клип. И също последния с Валентин Кристи. Би ли участвала в порно сесия? Да, с удоволствие. Смисъл в еротична или типичната порно сесия? Само чакай да предложим. Типичната.
Ана Мария, ти казваш, че искаш да се снимаш за корицата на Playboy. Ами да, защо не? Но по-нататък. Сега да ти правя компания. Какво смяташ за събличането пред камера? Ми като имаш какво да покажеш. Ще покажеш. Виви, ти. Да, ами аз тя чакам да сложа циците и веднага. Само чакам да сложа силикона и ще ви мръзне да ме гледате гола просто. А това е другия ми въпрос. Какво смятате за имплантите? Сега много се нашумя, че повечето импланти са с недобро качество и... Ами като не знаят какви импланти да си слагат, така ще им гърмат. Кой знае какво им слагат вместо импланти? Ами аз съм за. Няма нищо лошо. Много ясно. Ако трябва да промените нещо във визията си, какво бихте променили? Ами ето, аз слагам импланти. Гърди, ще си направиш голями гърди. Направя гърди, да. Стилянти? Ами, винаги какво се желая. Никой не е перфектен. Какво би променил? Какво не харесваш себе си в твоята визия? Примерно са ми, да, устните. Примерно. Устните си ги харесвам. Как поддържате... Ана Мария, ти? Ами аз не съм мислила за сега. Как ако поддържате... ми штукне нещо да си го променеш, си го променя. Как поддържате фигурата си, смисъл? Яко пиене. Живота, който водим е доста нездравословен, напоследък храните, всичко. На мен нищо не ми се лепи, така че генетично. И ям даже Макдоналдс постоянно. Стилянти? Ми аз ходам фитнес, обаче нямам време в нещо. В доста време нямам време. Повече време за соларио. Да, нямам време. На мен цялото ми време. Ти в соларио. Ми да. Ана Мария, ти какво ще кажеш за нашите зрители? Как поддържаш тялото си, фигурата си? Ами как, зеленчути повечко, риба, такива неща. Със секс най-хубаво. По-здравословно, по-здравословно храна може. А всеки от вас да ми разкаже по една също интересна случка с негови фенове. Започна с Виви. Някой фен, който ти е направил силно впечатление, което те е грабнало и ти е било забавно. О, въобще се сещам за такива. Аз ето, примерно, Ари казва, че има фенка, която го преследва някаква психично болна. А, ото такива луди колкото искаш. Ти страдаш ли от такива? Слава богу, не е, дано да не ме хванат и мене някакви луди фенки. Стилянти? Аз се сещам, бяхме в един мол с нея пред доста време. Оле! И много ми ти давам, искаш автограм. Беше много забавно. Да. Ана Мария? Моите фенове, освен да ме плюят, друго не правят. Ето, защо ти си красива, интелигентна жена, защо да ти плюят? Аз това не мога да разбера, те не ме познават. Те мене ме плюят и кога. Какво искаш да им кажеш? Ето сега имаш възможност да им кажеш. Един голям за вас. Ами не, просто да не бъда толкова злобни. И дървен. Не знам какво да... За наказание. Коя си ти всъщност? Как искаш да те възприемат? В смисъл да, ти си модел. Както искат да ме възприемат, това си е техен избор. Руса черна. Черна? Всеки иска нещо черно. Много ясно. Всеки знае да говори в днешно време, без да познава хората. Да. Разбира се. Но на мен това не ми прави впечатление. Да. Важно е хората, които са около нас, че ни познават достатъчно. Важно е да имаш, може и двама-трима приятела, но да ти бъдат истински. Другото там нататък. Да, другите са важни, да. Другият ми въпрос е, кой е най-голямият ви срам в живота ти? Започвам с Виви. Най-голямият ми срам. От какво най-много се срамуваш от това, което си направила до сега? Не знам, по причина съм се намъжива. Да, забелязва се. Еми не знам, чак толкова голям срам. Имаме ли някакъв срам в този живот? Все още не, но предстои. Все още не, но предстои явно. Да, наистина нямам нещо по-фрапантно. Стилянти? Нямам още какво да се срамувам. Ана Мария? Аз няма от какво да се срамувам, аз правя каквото аз желая. Ние сме безгрешни. Така че за какво да се срамувам? Ако искат, че ме приемат, ако не... Ако ще... Пак ще ме приемат. Да. Кой е най-голямият ви успех до сега? Какво си смятате, че сте постигнали като най-голям успех до сега в живота си? В личен и в професионален план говоря. Чак. Ние кой знае какви успехи нямаме. Това, че се снимаме в клипове, ние не се мислим за някакви звезди. Много хора се снимат, да. Не сме чак кой знае колко преуспяли. Не се имаме за велики звезди, разбира. Да. Да. Млади сме още за такива голями успехи. Значи те първи предстои... Предстоят ни със сигурност, да. А кой е най-голямия неуспех до сега за вас? Слава богу, нямаме за сега. Да, мисля, че нямаме, да. Намират се, ама те не се казват. Да. Ами аз не се сещам. Вие общо взето нищо не ни разказахте за вашите взаимоотношения помежду си. Имали ли сте връзка в крайна сметка или не вие двама? Кратка. Нека тя да каже. Ана Мария?
Ами, това не е за пред хора сега. Ами, доста се коментира в медиите и въпросите са на нашите публика. Е, те медиите малко преувеличават, те медиите винаги са преувеличават. Това сме пред вашата камера. Айде, признайте си, какво е станало? Е, какво е станало? Нищо не е станало. Какво да стане? А бихте ли се снимали, примерно, ако ви се предаде възможност да се снимате тримата в порно фотосесия, бихте ли участвали? Аз с нетърпение очаквам да задеш този въпрос. Не точно порно, еротична. С нетърпение очаквах да ни зададеш този въпрос. С удоволствие. Просто ще се отдам напълно. Ще направим страхотна фотосесия тримата. Да го правим тримата. Ще е много забавно и много красива гледка. Да ви направим една фотосесия. С удоволствие, вашата камера е много добре. Значи, за да кажем на нашите зрители, че следващия път очакват... Очаквайте като сложа силикона, обаче тогава по-скоро се развили, когато чрез силикона, ще очакваме... Те така са ме виждали, но дайте нещо по-голямо. Еротична фотосесия с тях тримата. Да. Обещано? Обещано от мен. Вие, що му учите? Обещаваме. Доли сте сме. Ана Мария, ти не казваш нещо по въпроса? Ами аз по принцип много не харесвам такъв тип фотосесии, но... И аз не харесвам, но за първ път ще ми е. Еротично, добре ме каза, поправих се, не точно порно, еротично. И на мен ще ми е за първ път. Еротично, какво става, да? Айде. Айде, от тебе да мине. Прежали се. Много недолни въпроси не дава, тук става много горещо. Още именно това е горещо стол. По-скоро горещо диванче, да. Следващия ми въпрос е към Ана Мария. Сравнявате с Николета Лозанова. Какво мислиш по този въпрос? Ами тя е страхотна, на мен лично много ми харесва. Много красива жена е. Така че само мога да се радвам. А всеки от вас би трябвало да има някоя личност, която да го вдъхновява. Твоята личност коя е? Ама от българските е. Ами ти избери. И Никол Шерзингер много ми харесва. Стилян, ти коя личност е твой идол? Дейвид Бек. Той после не знае. Какво знаеш бе, Стиляне? Виви ти? Моята личност е Ева Лонгория. Да. С какво ти вдохновява? Мишато е сладко, миньонче, чаровно. Отчаяна съпруга. Отчаяна съпруга. Не знам, би искала да бъдеш като нея. Актриса. Е, чак да искам да бъдеш като нея. Не, просто... Не знам, харесва ми като жена. Мой тип е, ако бях мъж, какво ще да ни се случи? Чак да я намеря. Ана Мария, ти искаш да пробиеш в певческия бизнес. Какво смяташ, че ще си различна от другите певици, които са на пазара в момента? Ами не знам, не съм си измислила още имиджа. Но ще бъде нещо скандално. Може още повече да ме обсъждат. Като например? Ами не знам, не съм го измислила още. Но в момента, в който го измисля, ще разберете по коментарите на хората. А защо точно певица избра? Какво точно те вдъхнови в това нещо? Обичам да, обичам да пея, да ме гледат хората. Би ли не изпяла да нещо по клип в момента? О, не, сега не мога, защото това съм я впадна. Това сте микрофона и почвам. Защото истинските певици биха могли да... Да изпяла някак дори нещо с на-на-на. Аз още не съм станала. Ходиш ли на някакви уроци, подготовка? Ами да, почвам да ходя. Какво учите сега? Въпросът ми към всеки от вас. Разбрах, че сте ученици. Някой от вас всъщност. Какво учиш ти, Ана Мария? Ами аз съм в една езикова гимназия. Тази година завършвам. С какъв профил? Езици, английски, испански. Стилянти? Аз природна математическа гимназия. С профил математика? Да. Как се справите? Много се. Аз също така ходя и на уроки по актьорско майсторство в НАТВИС. Защото мисля там да кандидатствам. Ти, Стиляна, какви са ти бъдещите планове за реализация? Смисъл, смяташ ли да продължиш образованието си? Да, мисля. Към какво си се насочил? Нещо с философия. Какво би искал да бъдеш? Да. Добре, един въпрос. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Батман. Ти не си ли достатъчно пораснен? Не още много понесна. Смисъл философия, какво ще бъде твоята реализация? Ще бъдеш преподавател или... Ще му отива. Какво точно ще реализираш? Това ще бъде професия. Аз решавам на момента нещата, като правя нещо. Нямаш планове за бъдещето все още? Статист. О, статист не съм. Е, имало някакви клипа, които съм бил. Няма да ставя ми колега тогава в по-по-по-по бреш. Не се знае, може. Нищо чудно. Ана Мария казва, че нейната най-дълга връзка е около година.
Разкажи ми, защо се получава така и какво смяташ за мъжете като партньори? Те повечето са станали боклуци страшно. Какъв смисъл казваш боклуци? Ами, несериозно са. По-голями, защото търсачи от нас станаха мъжете. Да, напоследък са станали те много голями. Да. Не може да си разделим... Интересува ги един втория път и до там. Докато аз не търся такова. Говори се, че ти сменяваш мъжете като носни кърпички. Вярно ли е това? Еми да. Кой го казва? Подвръждавам. Е, това е въпрос от нашите зрители. А, зрителите могат много неща да кажат. Не, не говори колкото си искате. А Виви, ти какво? Те са ме видяли с някой приятел в някоя дискотека и са решили, че вече кой знае. Да, вече ми писна от тези хора. Това са пилки, искате да кажете, че вие не сте... Направо да дойдат и да ни го кажат веднъж да винаги в очите, а не само като ни видят и да ни свалят звезди и да се правят колко много ни харесват, а после той е такъв он и он. Значи аз си гледате работата, гледате си живота. Какви сте вие изобщо? А как според вас изглежда идеалното гадже? Идеалното ми. Виви, за теб какво е идеалното гадже? Аз идеалното гадже не мога да го пиша, защото то като ти дойде до главата, тогава разбираш кое е идеално. Искаш да кажеш да ми го почувстваш, да с сърцето си си ми. Някой мъж, който се държи добре с тебе, угажда ти и така да е истински влюбен. Да не изневеряваш, защото в днешно време повечето изневеряват. Не уважават жените до себе си, не ги ценят и така. Стилианти? Идеалното жена, това трябва да е хубаво. Ана Мария? Не знам. В момента не искам гадже. А в момента имаш ли приятели? В момента на първо място ми е кариерата. В момента се отдава на кариера. Да, изобщо не ми трябва някакви мъже. Силна жена, която да си на. Изобщо някакви мъже не ме интересуват. А не ти ли? И трима да се достатъчно самостоятелни мъже. Аз не съм такава личност. В смисъл правя. Колкото и да звучи странно. Правя ме. А не си все нещо нормално, то чувство, което е нормално. Е, ама на мене не ми отиде. Тя не е от сексуалните обекти, като нас. Ей, колко време не си правила секс? Не обича много от тази. Бая време беше. Мале, пайши на хората. Ми 2-3 месеца. 2-3 месеца нямаш сексуален партньор. Ми нямам, за какво ми е, само да ми трови нервите. С нощи в дискотеката правихме страхотна тройка. Покажи снимките. Направо и даже камерата. Има компромати, аз обещавам да ги кача във Фейсбука. Ще ви покажа, да се уверите сами. Даже докато правихме снимките, падаха от дансинга доста хора. Върху нас паднаха трима души. Да, наистина. И прекъсвах от тази сексуална гледка. Да споменавате Фейсбук, това ли е мястото? Казвам, че там ще кача снимката, за да видят всички хора, защото общо взето там най-много се коментира и всичко се. И викаш, давай да коментираме. Нека да коментираме. Еми, да, ние нарочно ги провокираме. Много ясно, коментирайте, обиждайте ме. Обичайте ме, обичам. Нищо няма да спечелите. Не обичам сега едно място. Обичам винаги да има нещо. Обичам да има скандал, много ясно. Еми да, то по-добре да ни коментираме, колкото да ни познават хората. По-добре да говорят, отколкото. Защото имате много тук. Нека говорят. Нека говорят. Сразу някакви планове да имате в професионално отношение скоро време. Какво? Много планове имам. Професионално отношение да имате някакви планове. Еми то сега трябва да излезам. Ще видите на 25 февруари на наградите на Папарацци. Папарацци Award. Там ще видите моите изненада. Ще запазя в тайна. Добре, ще очакваме с търпение, стилианти. Ми, просто да един нов клип, аз сега вече не знам какво ли го казах това, няколко предавания. И така, много се получи хубаво нещо. Желая ти успех, Виви ти, с какво ще се похвалиш? Аз първо нали ще направя операцията. Нови гърди, скоро очакваме да ги видим. После ще има да, специална фотосесия. Обещание, че ти, нашето предаване ще бъде първото, в което ще се покажеш новите гърди. Вие ще дойдете гърди в болницата, даже да отразите, ако имате желание, сте поканени. Добре, благодарим ти за това. Да, после също ми, 2 дни след операцията, точно също ми предстои на мен да снима клип. Очакваме го с нетърпение. Да, и така. После ще видим какво ще има ново. Айде. Така, като за финал искам да ви помоля, тук имаме една играчка, да я покажа на зрителите. Как се справяте? Много твърдите, че сте сексуални. Как се справяте с оралната любов? Ами ти що го държиш с 3 пръста? Ами покажи ми! Аз какво ти покажа? Тя знае как се това е много дървено, смисъл, аз съм свикнала с другия инструмент. Стиляне, ти разбираш ли? Не. Аз съм сексуална, но сега притеснително съм пред тези камери. Стиляне, покажи ми ти. Какво би искал жените да правят с теб? Как да си играят? Да го изяде целия. Аз обичам страстен секс.
оралната любов, какво ти харесва? Смисъл, жените да ти правят орална любов, какво точно харесва на един мъж като тяло? Искаш ли импровизираш това? Ще му пусне едно езиче. Айде, давай. Ами, какво искам правя? Да ми правя. Какво се прави? Ана Мария, ти имаш ли нещо, което да ни тя покажеш? Тя не коментира. Тя се отчая вече от нас тук си въпрос. Тя е много скучна, не става. Ана Мария вече е отписана от нашите тройки. Еми да, правилно ще направите. Взимам ти вибратора. Нещо да пожелаете за като финал за нашите зрители? Или нещо лично към някого да се отправите? Към всички много лично. Да си намират кой да ги задоволява, защото така явно няма да злобеят. Ами, нека да се усмихнати и да не злобеете така. Да не излива толкова злоба. Да гледат и да обсъждат нас. Само това знам. Гледайте, обсъждайте, хранете ни. Да. Ние ви обичаме. Да, наистина ви обичаме и ако не бяхте вие, нямаше да сме. Ние. Нямаше да сме стигнали до... Без вас, без вашата помощ, нямаше как. Е, това е, приятели. Обсъждайте и забавлявайте. Хранете ни. Те имат желание. Да. Е, благодаря ви за участието, беше ни много приятно. Най-вероятно скоро отново ще се видим тук на горещия стол. Айде да е, на 13-ти ми е операцията, между другото отмених си датата, трябваше да е на 1-ви. Отмених за 13-ти, така че ви каня да заснемете. Също очакваме покана за... Да, заповядайте на 25 февруари. По принцип трябваше да е в клуб Версай, обаче разбрах, че може би няма да знам, защото прави ремонт. Но папарация Уърц, така че ще поканим. Да видите моите изненада. Очакваме. Благодаря ви за участието. Ни благодарим. И ви желая всичко най-хубаво за напред и успехи в професионален личен план. Мерси. На вас, приятели, ви желая също да изкарате плодотворна седмица. Много секс. Надявам се да ви е харесало предаването и както ви казвам, много секс. Много секс. Много секс. Така няма да сте толкова нервни и ядоси.